Здравей, би ли се представил? Здравей, казвам се Кузман Димитров, управител и собственик на брандовете Alpine Building и Alpine Home, две компании, опериращи в строителство и недвижими имоти. В какво би казал, че се изразява основно работата ти? С две думи: Problem Solver, кораба майка, човека подкрепа, мотиватор и човека, когато трябва, който държи пръчката. Как започна всичко? Как започва всичко? Младо момче, жадно да постигне и да опознае света, да докаже пред себе си и пред другите, че може и да се чувства добре. Какъв тип лидер си? Лидер, който е изискващ, който е подкрепещ, строг и справедлив, смея да кажа. Компанията ти видимо е семейство, но какво точно означава това? Какво означава семейство? Семейство за мен е мястото, без което не можеш. Мястото, което не винаги ти харесва, но и мястото, на което получаваш разбиране, стойност и смисъл. Ако трябва да го префразирам в работа, която вършим: подкрепа, постоянство, общи цели, мисия и начин, по който се случат нещата. Това е за мен семейство. Вярваш ли в безусловните любов, подкрепа и доверие? За мен абсолютна безусловност няма. С годините се научих да осъзнавам, че няма всяка крайност не е окей. Така че, ако трябва да кажа доверие, има един такъв лав, че проверката е висша форма на доверие. Но при всички положения гласувам доверие, давам го и вече виждам какво ще се случи с него. Иначе любов, да, това е смисъл на съществуването ни и нещото, което трябва винаги да присъства в сърцата ни, но доколко тя е безусловна, вече е много трудно да разберем в този материален свет. Какви са най-важните качества, които някой трябва да притежава, за да може да се впише в това семейство? Да е упорит, да му се бачка, да намира смисъл да продължава и да иска да се развива. И екипен играч, да не се обижда, да търпи градивна критика. За мен това са неща, които са основа, която е необходима за да надградиш. Хубаво ли е да ти е лесно? Не. При всички случаи не, защото само чрез трудно се расте. Това е единственият начин за градеж. Аз вярвам, че ние сме тук да се подобряваме и наистина да изпитваме удовлетворение от това, защото от това, което постигаме, защото ако е само лесно и е само на долнище, човек не се изгражда. Както казват, трудните времена изграждат силни хора, както и обратното. Ако е само леко, просто човек не изгражда характер. Трябват предизвикателства за това да опознаеш себе си и да видиш това, което си способен. Ако някой ти даде своята лоялност, как ще го накараш да вярва, че той ще може да спечели твоята? Ще му я покажа. Ще му я покажа и ще гледам по начина, по който той иска да я види, да му я демонстрирам. Защото сме различни хора и различно ни по различен начин искаме да виждаме това, което ни се предоставя. Какво ти дава сила? Амбицията, егото ми, желанието ми, чувството, че хора зависят от мен, чувството ми за отговорност. Това са нещата, които ме карат да ставам сутрин и мисълта ми за близките, за по-добро бъдеще и желанието да постигнем и да променим това, което хората не вярват. Случва ли ти се понякога резервите ти на мотивация и енергия да се изчерпат и как се справяш с това? О, да, доста пъти. Това е много трудно, което да намериш баланс, кога да спреш, защото вече
след определен момент става контрапродуктивно и влияе кофти на теб и на хората около теб, защото ставаш непоносим. Но опитвам се да го балансирам. Как се зареждам? По-скоро може би с хобитата ми. Кой е най-ценният урок, който би искал да пратиш в миналото и да кажеш на 20 годишната версия на себе си? Бъди търпелив, разбирай хората, не съди. Може би това са нещата, които бих искал така да съм осъзнал по-рано. Какво би искал да кажеш на човекът, който в момента гледа това видео и се припознава в енергията, която в Alpine сте създали? Какво искам да кажа ли? Ако той се чувства, че иска да расте, ако той се чувства, че не намира правилното място, където да усеща, че има смисъл в това, което прави, че ще бъде разбран, подкрепен и наистина ще се гордее с работа си, това е място, което реално или компанията, в която той е бил добре. Така че бих му казал, welcome, заповядай. Благодарим ти. И аз благодаря.